Значи, следващия въпрос е какво е в момента състоянието, тъй като ние казахме, че настоящето е тревожно и самия факт, че си позволява някой да се отнася така с достоен човек като вас и с вашите, разбира се, членове, тъй като става дума за изключване на една цяла секция. Това съвсем не е дребна работа. Не е дребна работа, но сигурно има причини защо госпожа Алушева така реагираше. Защо да се изключи една организация, която прати книга в подкрепа на Спаска Митрова? Да. Тази декларация. Декларацията, да. А какви дейности в момента извършва Македонската патриотична организация, освен че е пиар на македонското правителство? С какво се занимава? Няма как да не видите, ние показваме как тук те правят реклама на днешната власт в Скопие, в което не че не може да се прави, но не бива да се прави по този начин. Нищо за България няма. Ние показвахме стари броеве на Македонска трибуна, където на първо място са броевете от новините от България. И да не говорим, че днес вече целият вестник е само на английски. Само на английски и по някой път на македонска норма. Скопски, но никога норма. Не по български. Да. И сега дейностите не са много. Само един конгрес не се занимава с никакво научно или да помогне, но само се изпращат същите резолюции до македонското правителство. Всяка година македонският амбасадор е поканен и идван да говори на конгресите на МПО, да ви кажа откровено, щастлив съм, че баща ми вече не е жив. Той, ако виждаше това, не знам как щеше да го понася. Да, разбирам. Аз като ви слушам, ми се стяга гърлото, тъй като знам от моя някогашен заместник Спас Ташев, който ходи на един от тези конгреси. После и други хора от България ходиха. Но в крайна сметка виждаме, че македонизма там надделява. Това е много тревожно. Какво очаквате като подкрепа от България? Какво да направи България? Ние имаме най-доброто желание да се включим в борбата за истината и в крайна сметка за автентичния дух на МПО. Сега в момента най-добре може би изпращане на материали за миналото на Македония и българското минало на Македония на английски език. Да. Като например на Божидар Димитров 10 лъжи на македонизма. Не знам дали ги има на английски или не, но тук в Северна Америка нема. Ето книгата на Трендафил Митев за кратката история на МПО също. Тя я има на английски. На английски? Добре, ние не имаме тая книга. Нямате я? Не. Жалко. Иначе трябва да се помъчим с доцент Павлов и с родолюбиви организации да ви осигурим. На времето аз самия така съм работил върху такива програми за някакво общо македоно-българско списание, за радиоканали. Нали, тези неща постепенно се загубиха. Те някога беха български, сега вече ги няма. Да. Но трябва да знаете, аз съм последният човек в МПО, който знае малко български. Всички други, особено в Щатите, това не е малко, трябва да ви кажа. Аз не мисля, че това е малко. Вие говорите много хубав български, не ви правя комплименти. Съм сигурен, че цялата ни публика в момента е очарована от вашия български, но наистина трябва да има и училища и курсове по български язик. Това също трябва да бъде възобновено. Да, ние имахме училища тук, поддържани от църквите и от МПО. Там аз научих българската азбука, стария правопис, но сега вече нема. В момента има такива училища, господин Королов, но очевидно те са само за българите от Република България, което също е недопустимо да продължава да се случва. Аз разчитам на подкрепата и на Държавната агенция за българите в чужбина и на други хора в държавата, а пък и най-вече на гражданското общество. Ние сме поканили точно нашите приятели от едно подобно сдружение. Благодарение на тях имаме връзка с вас. Да, това е добре. За първи път имам контакт с хора по компютъра от България. По-рано нямаше нищо.
Ами ето, Джон Атанасов, нашия сънародник, в този смисъл е бил наистина гениален. Да. Аз ви благодаря.